Ще продължа на български, като поканя на сцената господин Горанов и господин Асен Василев, който може би вече е тук. Заповядайте. Здравейте. Очакваме всеки момент към нас да се присъедини господин Пеканов. Но идеята да съберем тези участници тук е да говорим както за еврозоната, така и за нещо друго, което в началото на деня започна и от управителя на БНБ господин Радев, фискалната стабилност. И ако искате, докато дойде господин Пеканов, можем да подхванем тази тема. Аз бих започнал от господин Василев, доколкото той имаше дейно участие в изработването поне на последния бюджет и в разговорите какво да се случва през следващите години. Вие сте един от привържениците на това, че трябва да се увеличават рязко социалните разходи, което има пряко отношение, между другото, и към еврозоната, защото има отношение и към дефицита, ако правилно се ориентирам. Въпросът е такъв. Ако трябва да избирате между увеличаване на социалните разходи и влизане в еврозоната през 2024 година, какво ще изберете? Най-доброто е, че не трябва да се избира. Всъщност, господин Горанов е правил повече бюджети от мен. Аз съм направил един бюджет и две актуализации. Миналата година актуализация като служебен финансов министър внесохме в парламента без мнозинство. Тя беше сравнително обрана в разходите, които направи, и на касова основа дефицита миналата година беше 3%. Тази година с бюджета и актуализацията виждаме, че има изпълнение по-добро на събираемостта. И по думите на финансовото министерство се очаква пак на касова основа да бъдем около 3% бюджетен дефицит, въпреки драматично увеличените социални разходи. Истината е, че социалните разходи скочиха драматично. И това, ако се проектира в до година с нормалните прогнози след рестейтмента на НСИ, които направиха на миналогодишното БВП и очаквания растеж тази година, се вижда не само, че до година няма да има проблеми с дефицита, че имат доста голямо фискално пространство за допълнителни разходи, дали те ще бъдат със социална насоченост, с минимална работна заплата, така нататък, или ще бъдат инвестиционни. Това в общи линии е въпрос на политически избор. Тази година, освен социалните разходи, имахме и рекордна заложена в бюджета инвестиционна програма, която, за съжаление, няма да се случи. Една от причините да не се случи е, че Министерството на регионалното развитие реши, че няма да прави нормални поръчки. Но мисля, че само една година има с по-високи инвестиционни разходи, и това е годината, когато платихме първите F-16. 2 милиарда тогава на касова основа излязоха от бюджета. Говоря за последните, може би, 10 години. По-важното е защо, според мен, е необходимо да се залагат такива разходи. За да имаме еврозона, за да имаме Шенген, за да имаме нормално развитие на бизнеса, ние трябва да имаме общество, което подкрепя това развитие. От влизането на България в Европейския съюз до момента Джини коефициента е скочил от 30 на 40. Тоест, ръста, който ние сме реализирали в страната и благодарение на влизане в еврозоната, виждаме, че той е силно концентриран в малък брой хора. В момента по коефициент на неравенство сме между Кот д'Ивоар и Малайзия. Най-високия в Европейския съюз, нашото джини е 40, в една Чехия е 24. Това обяснява неща като възраждане. Това обяснява неща като това, че хората не искат да гласуват. Защото те казват, системата не работи за мен. Ако погледнем една съседна Сърбия, тяхният брутен вътрешен продукт на глава от населението е с около 30% по-нисък от нашия. Тяхната минимална работна заплата е с около 20% по-висока от нашата. Средната работна заплата е горе-долу колкото нашата.
Тоест, през последните 15 години в България по една или друга причина се е наложил модел на икономическо развитие, който не работи за голямата част от населението. Това създава политически проблеми и нестабилност. Това създава масивна емиграция от България към Европейския съюз. Тъй като хората с същите умения, отивайки в една европейска държава, могат да получават значително по-високи реални доходи. След като се отчете покупателната способност и по-високите цени. И това нещо в дългосрочен план, ако продължи, винаги свършва с революция. Под една или друга форма. И всъщност тук не става въпрос за някакви огромни изключения. След тези масирани увеличения, в момента дела на който ние плащаме на пенсии като част от БВП, след всичките увеличения, това число е октомврийското, достига средноевропейския. При условие, че ние знаем, че дела на пенсионерите къмто работниците в България е най-високия в Европейския съюз. Тоест, спрямо това, което работниците и бизнеса плащат, виждаме, че този дял е много по-голям. И другото, което видяхме тази година за първи път, е, че всъщност ние можем да имаме растеж, базиран на вътрешно потребление. Една от причините икономиката да се движи по-добре е, че вътрешното потребление всъщност дръпна напред икономиката. И това се постигна без да се повишават данъците. Заложеният дефицит беше 4,1 с COVID-мерките. Ако се махнат COVID-мерките, беше 3. Реално това, което ще случи в края на годината, ще бъде по-нисък дефицит, отчасти и заради по-добра данъчна събираемост. Заради по-низките инвестиционни разходи. Също и заради по-низките инвестиционни разходи, но не трябва да се пренебрегва и факта, че най-вероятно ще получим между 1 милиард и 2 милиарда повече данъци в бюджета тази година. Така че не са, как да кажа, разходите не са такива, които натоварват драматично системата. Тя може да си остане в 3% ограничения за напред, въпреки това натоварване, което случи. Тя може да понесе и леко допълнително натоварване, не драматично, но така или иначе ние трябва да започнем да мислим как, ако искаме да имаме работна сила, ако искаме хората да не напускат страната. Как всъщност може работната заплата в общи линии да настигне ръста на производителността на труда? Защото в момента тя изостава. Мислите ли, че е въпрос само на увеличаване на социалните разходи? Борбата с това усещане, че за неравенство и с усещането на хората, че са изключени от политиката? Ами, то не е само увеличение на социалните разходи, но те са първа стъпка в този процес. Какво направихме? Примерно, вместо да се раздават социални помощи на калпак, увеличихме значително данъчния кредит за работещи родители. Тоест, колкото повече работиш, нали, зависимост от заплатата, можеш да си задържиш парите, като имаш деца. Това е един начин да се постигне. Направиха се значителни инвестиции в образованието и в здравеопазването, което също е начин на премахване на социални неравенства, защото който няма пари, ползва безплатната услуга, доколкото тя е безплатна и колкото е по-качествена, толкова по-добре. Минималната работна заплата е лост за изсветляване от една страна на част от доходите, но от друга страна в момента, след увеличението, което се случи 2022, сме на 710 лева бруто, 550 лева нето. Хай сега се замислим България в момента, в който и да е край на страната, как си плащаш сметките, плащаш си храната и гледаш деца с 550 лева нетна заплата. Имаме над 700 000 човека на тази минимална заплата. Всъщност, вдигайки, примерно, минималната работна заплата, не с нещо драматично, с 100 лева, това, което ще стане, това ще даде натиск и на другите заплати нагоре. Те така или иначе се дигат със средно 15% на година. Въпросът е хората на дъното да не изостават. Една от причините да изостават даже не е толкова факта, че те не са производителни, по-скоро е факта, че организацията на работата, когато ти е ефтин труда, използваш ефтиния труд.
Когато ти стане малко по-скъп труда, почваш да вкарваш механизация и този евтин труд става по-производителен. И това го виждаме на много места. И то започва да се случва. Бизнесът казва, няма кадри, няма кадри, няма кадри, което е истина. Една от причините да няма кадри е, че те са по-ниско платени, отколкото в Европейския съюз. Ще включи господин Горанов в разговора. Вие сте от коя година? От 2009-та, казахте, в Министерство на финансите, ако не се лъжа? Министерството съм от 2000-та година, но 2009-та година съм бил част от ръководството на Министерството. Качеството си по-скоро на експерт, отколкото политик, защото сега стоите малко по-назад от директната политика. Какво мислите за това, което... Трябва да тръгнем от изходяща позиция, че моя опит показва, че чрез фискална експанзия много в България не се получава. В смисъл, те ефекти, за които говори господин Василев, може би не аз състоят, но това ще го покаже времето. До тук се вижда само, че пенсионния модел като модел трябва да бъде преразгледан по някакъв начин, защото фундаментът, с който беше изграден, е доста поучукан от всички страни. Тоест, ако ние искаме да говорим не за размера на пенсиите, а това дали ще се плащат, ние трябва да седнем на масата и отново да предоговорим, така както 1999 година стартира този процес, как трябва да изглежда пенсионния модел, защото ако е прав за неравенствата господин Василев, то за мен разликата в фундамента и очакванията на хората е в това, че нашата данъчна система може да донесе определен ресурс спрямо брутния вътрешен продукт. И ако го сравните с други държави членки, ще видите, че това съотношение при нас е 7 до 10 пункта по-ниско от средното. Тоест, ние не можем да съпоставяме средния размер на изплащаните пенсии като дял от брутен вътрешен продукт с средноевропейския, просто защото обществената задача, възложена на държавата, е различна. Тоест, ако трябва да правим тия съпоставки в отделните социални сектори, образование, здравеопазване, ние трябва да минем през по-голяма държава. По-голяма държава с 7 до 10 пункта, тук сте икономисти, повечето може да разберете, че говорим за съвсем различен данъчен модел. И тук дори въобще не говорим за алтернатива на плоския данък, говорим за системно по-високо преразпределение през бюджета, т.е. системно много по-високо изземване, което дългосрочно икономически трудно ще се преглътне. Но нека да видим хубавото на споровете, свързани с бюджета, че те за около година се решават. За около година ще е ясно точно какво ще излезе от различните сметки на политиците. Сигурно е едно, промени се ценностната система по отношение на фискалния консерватизъм. Не може да го видите повече в Българското народно събрание. Дано да не се стигне до необходимостта от въвеждане на политически борд, защото такъв няма измислен. Едно време след финансовата криза се спасихме с валутен борд. Политически измислен няма, а политическата ни класа в момента е в насипно състояние. И въпросът, който аз си поставям, е не дали ще има март избори, а дали юли ще има избори. Мартинските са сигурни. През това време изпълнителната власт се носи еднолично от един човек, който няма какво да губи политически. В този смисъл страда демокрацията, страда парламентаризма, страдат и партиите, но те, липсва лидерството и медиацията. Между тях, надявам се, в един момент да се появи, и то не в момента, в който сме се ударили в стената. Затова се връщам и бързо към темата за еврото. Ако човек стои дълго време в кабинета на финансовия министър, и кратко време да стои, стигне до извода, че една от лесните теми, която ще донесе много ползи, без съществени драматични усилия, е еврозоната. И не случайно всички финансови министри в годините са се изкушавали от тази тема. Господин Пеканов, заповядайте. Разбира се, заповядайте, тази господин празнота. Пеканов, аз не разбрах, че сте дошъл. Нали ви прекъсваме? Мисълта ми е, че политическото решение за еврозоната, и тук искам да благодаря на Икономедия и на всички, които финансират и организират днешния форум, за това, че сте в темата, че повдигате темата, че за нея се говори, че се говори с положителния спин, защото някои хора си изградиха кариерите върху отрицателно говорене за еврозоната. С Здравко сме си говорили много пъти по темата. В Хърватия, за разлика от България, имаше пълен политически консенсус. Хубавото е, че
Наскоро българския парламент отново го препотвърди с едно решение. Лошото, и тук може би господин Василев трябва да каже нещо повече, е, че загубихме темпо. След политическата криза, която стартира с влизането на в ЕРМ, не че двете съвпадат, с много бавни темпове се движихме в посоката, ако щеше чисто технически решения. Тръгна се Димитър Радев, аз съм го споделил и пак ще го кажа, за да го чуе. И Централната банка не е консистентна по темата евро и там трябва да си проветрат стаята. Аз знам какво имам предвид, ще го повторя. Не е нормално едно такова решение, осъзнато и политически и позитивно, да бъде торпилирано от хора с съмнителна мотивация. Имаме малко, не много време и се радвам, че президента Радев се активира. Вчера е имал разговор с вице-президента на Европейската комисия Домбровскис по темата. Мисля, че с общи политически усилия, това е категорично една консенсусна тема, можем да хванем последния влак. Защо казвам последния влак? Защото ако представете си, че прогнозите на господин Василев са не съвсем прецизни и конвергентният доклад за България трябва да се прави на база на резултатите от фискалното изпълнение 2023 година и се окаже, че сме много далеч от критериите, то за много дълъг период темата с изпълнение на конвергентните критерии ще бъде затворена за нас. Затова е важно оценката за конвергентните критерии да се извърши на база на резултатите от 2022 година. Разбирате какво им предвид, защото рисковете пред следващите години са обективни. Дали ще се материализират, ще разберем скоро. Искаше ми се да включи господин Пеканов, само после ще продължим по тия теми, защото те са наистина важни, но пак ще поставя въпроса, който повдига и господин Горанов. Аз би го формулирал по друг начин. Говорих с един познат от Европейската комисия преди около месец, който ми зададе въпроса: защо спряхте? Вратата за еврозоната е широко отворена и вие две крачки преди да влезете в нея, буквално спряхте. Въпросът е защо, който аз сега и на вас поставям като човек, който има в ресора си отговорността за тази тема в момента. Благодаря ви, уважаеми организатори, уважаеми гости, уважаеми представители на медиите. Благодаря много. Това събитие е много важно за мен. Днес така се падна, че на 1 декември, декември месец за равносметка, може би, три събития едно след друго. Първото беше за плана за възстановяване, второто за кохезионната политика, сега за еврото. Все важни и приоритетни теми за България, теми, които са свързани една с друга и всъщност рамкират целият инструментариум, цялата архитектура на Европейския икономически и паричен съюз. Теми, които си помагат една на друга, от гледна точка на това, че планът за възстановяване и устойчивост, той беше приет като общ фискален механизъм, който да помогне на първо време, в първите месеци на пандемията, стабилизиране на марките, на пазарите и ясен сигнал, че ще има достатъчно фискален отговор на случващото се и дългосрочни инвестиции във времена, когато виждаме, че най-вероятно в идните години ще има нужда от фискална консолидация, но ние искаме да запазим голяма стойност публичните инвестиции да се случват. По отношение на по-оперативните въпроси. Аз съм много благодарен и се радвам, че тук съм с представители от двата последни редовни кабинета на България, които и двата редовни кабинета направиха важни стъпки по отношение на влизането на България в еврозоната, нещо, което според мен трябва да продължи да бъде наш приоритет, а именно влизането в ERM2 през 2020 година, за което смятам, че беше много важна стъпка и много позитивна стъпка, както и приемането от предишния редовен кабинет на националния план за въвеждане на еврото. Там, където са рамкирани всички технически стъпки, които трябва да се направят, за да сме подготвени. Разбира се, политическата нестабилност действително забавя процесите. Тя поставя институциите в една ситуация на така несигурност, неяснота с какъв хоризонт работят, неяснота с какви цели, какви задачи работят. Пред нас, като служебен кабинет, продължиха да бъдат приоритетни темите за европейската интеграция на България. Това включва както влизането в еврозоната, така и преговорите по ИСР, така и влизането в Шенген. Беше свършена, смятам, голяма по обем работа. Ще спомена няколко теми. Финализирането на комуникационната стратегия. Тя е изключително важна. Защо? Защото виждате, че продължават да има много страхове сред българските граждани,
дори и сред българския бизнес отчасти, по отношение на целия процес, дали той ни носи рискове, по отношение на това как ще контролираме евентуалните спекулативни елементи в него. Такива трябва да бъдат пресечени от институциите. Трябва да има ясни механизми това да се прави. Аз съм много благодарен на изключително доброто партньорство, с което имаме с колегите от Хърватия. Аз бях там и видях ясно всички тези механизми, които те са приложили. Така че комуникационната стратегия е ключова, за да се допринесе за едно успокоение на този дебат, което именно ще ни помогне и да видим ясно позитивите и да маркираме как ще бъдат адресирани рисковете. Това на първо място. На второ място, работата по предстоящия в бъдеще да се приеме закон за въвеждане на еврото. Беше представена концепцията за него. Тя беше важна, за да се покаже на банковия сектор, както и на бизнеса, какви ще са общите принципи, които ще се следват. Предстои други закони също да бъдат финализирани в идните седмици. Министерството на финансите работи по тях и дори се надяваме някои от тях да минат и през текущия парламент и се надяваме той да се съсредоточи върху такива теми, по които смятам можем да намерим консенсус. И аз съм благодарен на партиите, които подходиха отговорно, които подходиха зряло, подкрепиха решението на парламента от 27 октомври, България да продължи работата по тази тема. Това решение беше ключово. То е ключово и за нас, като служебен кабинет, който в общи линии може да действа само отчасти и с зададени и започнати вече процеси. И за да продължим тези процеси, това решение беше ключово. Имаше действително период, в който може би е имало забавене. Това забавяне се дължи и, така ще отговоря и на въпроса ви, може би се дължи и на исканията от страна на някои, например, политически партии или някои части на някои експерти, да се прави отново анализ, да се преосмисля пак целият процес, да спрем да работим по конкретните действия, а да се чудим дали всъщност искаме това да се случи. Както съм казал много пъти, времето за анализи вече е минало. Анализите, например, се правят преди влизането в ERM2. Тогава Хърватия е публикувала техния доклад или анализ, или както искате, можем да го наречем. Сега не е момента отново да спрат институциите да работят върху конкретните дейности, които изискват изключително голямо логистично усилие, изключително много добра кооперация с бизнеса и с банките. Това е нещо, върху което трябва да се съсредоточим. Не е момента сега отново да преосмисляме дали искаме това да се случи. Напротив, това е политическо решение и, както казах, парламента с голямо мнозинство, което аз съм, със съжаление, наблюдавам, че почти по никоя друга тема не може да се събере такова голямо мнозинство, прие да продължим този процес. Това е и правилният път. А анализи на чисто академично ниво има много и всички те, според мен, показват доминиращите позитиви. Доминиращите позитиви, особено в една несигурна среда. Често се казва се хипотезата, че сега нещата са много несигурни, света е много така объркан, може би не трябва да се присъединяваме. Напротив, това е момента ти да се присъединиш за една котва на стабилността, втората най-използвана валута в света, най-големия икономически съюз, да влезеш ти в неговата център. И знаем и виждаме в последните две години, че със взетите решения на ниво Европа, на ниво еврозона, според мен еврозоната стана по-силна. Именно заради развитието на отчасти еднократен, но в крайна сметка общ фискален инструмент под формата на механизма за възстановяване и устойчивост, който ни дава по-добра възможност да се справяме с кризите, ако сравним преди 10 години, когато особено в дълбочината на глобалната, след глобалната финансова криза, по времето на европейската дългова криза, разделението, бягството на капитала от периферията към центъра. Такива процеси, които сега не смятам, че наблюдаваме, въпреки че сме изправени пред един огромен шок, енергийния шок и геополитическия конфликт и общата несигурност, най-вероятно, ако ги измерим по някакъв начин, всъщност са по-голям макроекономически шок за европейската икономика, отколкото европейската дългова криза преди 10 години. Но ние се справяме много по-добре, успяваме да ограничим спредовете да не се увеличават прекалено много, което би навредило и на общата трансмисия на паричната политика и би направило икономиката ни много по-слаба. Всъщност ние виждаме, че този факт не е на лице в момента и това ме прави уверен, че ние трябва да искаме и да продължим този път и да работим за него. Ще ви върна малко надолу към нещо много, много конкретно. Вчера в Министерски съвет или онзи ден е имало среща на НАП с производители на софтуер за касови апарати. И ще ви прочета какво написа един от тях след срещата. Приключи срещата за еврото в Министерски съвет. Никой не знае какво точно трябва да се прави, но трябва вече да се прави и всички трябва да сме готови скоро. НАП са в същата ситуация като нас, само че от другата страна. Сега, въпросът е такъв...
мнозинството в парламента хубаво. Въпросът е, има ли капацитет служебното правителство да избута чисто техническите детайли по приемането в еврозоната, предвид, че обективно най-вероятният сценарий е то да управлява до април, май следващата година, вероятно. До юли. Или до юли, да. И тогава, всъщност, основна част от техническата подготовка за влизане в еврозоната трябва да бъде извършена от него. Възможно ли е това да се случи? Смятам, че чисто техническите и логистични процеси могат да бъдат извършени от служебен кабинет. Ние сме в доста тясна кооперация и сътрудничество с Европейската комисия. Аз не знаех, за тази среща не съм присъствал, но тя е притеснителна от гледна точка на това, че може би не сме комуникирали достатъчно ясно с всички важни страни какво трябва да се случва. В ясна връзка сме с Европейската комисия, също с миналата седмица бях с директора на DG ECFIN, Мартин Фервей. От тях също получаваме доста добра информация как се е случвал този процес в другите страни. Както казах, опитваме се в тясна връзка да бъдем и с хрватските ни колеги, с господин Михаил Фауленд, заместник гуверньора на Централната им банка, доста често разговаряме. Експертите трябва също да имат по-тясна връзка и там, където има неизчистени въпроси, съм съгласен, че процесът трябва да се забърза. Действително, може би е имало някакъв луфт преди решението на парламента, именно от гледна точка на това, че това е голямо решение. Един служебен кабинет не може да предвижи всички процеси по него, без да има ясна политическа воля за това. Именно заради това и в парламента аз пледирах към политическите партии да не използват този процес за спекулации, да не използват този процес да трупат политически точки и да не го използват за това да нажежават и без това изключително високата степен на напрежение между отделни части в обществото. Ситуацията е доста притеснителна като цяло в европейски мащаб и сега не е добър момент да спекулираме и с всички страхове, които могат да проистекат от този процес, а то е труден процес. Това е една голяма трансформация на нашата икономика и като всяка друга трансформация крие и рискове, които ние трябва много сериозно да приемем, за да можем да ги адресираме. Господин Василев, вие, когато говорихме преди конференцията, казахте, че според вас влизането в еврозоната без редовен бюджет и вероятно без редовно правителство ще е изключително трудно, почти невъзможно. Защо така мислите? Може би да се върна и на предишния ви въпрос, когато са ви попитали вратата широко отворена, пък защо изоставаме, и това ще се върже и с бъдещето. Заедно с Здравко Марич бяхме на ЕКОФИН, с Домбровски, с като говорихме, когато Хърватска каза, че те бяха оригинално също за 1 януари 24-та, но ще се опитат с една година да съкратят сроковете за 1 януари 23-та. Това се случи юни 2021 година. Аз бях служебен министър на финансите и въпросът от Европейската комисия беше: България ще пробва ли за 23-та година? Отговора беше: ще пробваме, но шансовете са малки, тъй като в момента е служебен кабинет, трябва да се сформира редовен кабинет юли, след изборите, които бяха вторите за 21-та година. И този вече редовен кабинет може и да успее да навакса с законодателството, което трябва да е прието къмто февруари месец 2022, за да може в конвергентния доклад да е отразено, че отговаряме на чисто законодателно на изискванията. Като не се сформира кабинет, стана ясно, че няма как да издърпаме датата за 1 януари 23-та. Знаете, че даже обявяването тогава в юни месец за обсъждане на плана за приемане на еврото предизвика доста брожения, как така един служебен кабинет обявява за обсъждане план за приемане на еврото. Този процес беше допълнително забавен от изисквания на колеги от Има такъв народ и БСП за България, когато се сформира редовния кабинет, да се правят допълнително доклади. Между другото, тези изисквания бяха ясни и ние, аз като служебен финансов министър, края на септември още тогава възложихме на БНБ да изготвят тяхната част от един нов доклад. Те не бяха започнали да работят по това нещо до април-май тази година. Тъй като беше ясно, че като част от политическия процес най-вероятно ще трябва да минем през някаква такава стъпка. Знаете, че май месец тази година, когато крайна сметка се прие плана за приемане на еврото, той се прие не по нормалния начин, а с гласуване в Министерски съвет и мина с 2 гласа. Мина с, мисля, че беше 10-8. Така че политически консенсус нямаше. Аз продължавам да мисля, че и сега няма консенсус, има мнозинство, но няма консенсус.
Това е една от причините техническата работа да върви доста по-бавно. Банките не знаеха да се готвят ли, да не се ли готвят. Това са разходи за тях, не малко. Имали сме няколко дискусии с Асоциацията на банките в България по тази тема. И моето съобщение винаги е било, гответе се, 1 януари 24-та няма да мръдне. И в крайна сметка, макар и с политически негативи и с каквото трябва, все пак тези решения бяха взети, така че датата 1 януари все още да е възможна. Започна и техническата подготовка. Имахме срещи с НАП. Знаете, при нас има специфики за кодове на плащания и така нататък, когато се правят плащания към бюджета. Ако цялата тази система трябва да се пренаправи, времето ще да бъде малко. Измислихме вариант да се запазва служебно първа линия в неструктурираната информация, която се подава и така нататък. Чисто технически детайли бяха започнали да се работят. В това число и с колегите от Борика, които обслужват голяма част от плащанията. Доколкото разбирам, част от тази дейност може би е позамряла. Сега след решението на парламента е най-вероятно активизирана наново. Но моето най-голямо притеснение всъщност и най-големия риск за това дали 1 януари 2024 година ние ще можем да влезем в еврозоната, той е двупосочен. Едното е, ако няма стабилно, редовно правителство, което да избута процеса, той ще бъде много труден. Истината е, че техническите критерии са там, но техническите критерии, както видяхме и в случая с Хърватска, те не отговарят на един критерий, който много трудно може да бъде поправен и това е съотношението на дълг към БВП. И то не отговарят с много. Нали, ако има един сериозен проблем технически критерии, това е този. Защото всички други са временни, сменят се от година за година и така нататък. Истината е, че ние за критерия за дълга най-вероятно ще отговорим, но така или иначе има дерогация по тази тема и за тази година, и за до година. Тоест не е задължително да отговорим. Така че това няма как да ни спре. Критерия за инфлацията има доста сериозен шанс да отговорим, тъй като при нас инфлацията тръгна преди Евросъюза, отчасти защото сме по-бедни и храните и енергията са много по-голяма част потребителската кошница в България. Виждаме, че сега нашата инфлация расте по-бавно, отколкото инфлацията в еврозоната. И всъщност, като се замери април за април, най-вероятно ще сме много близо до техническия критерий, както за Хърватска извадиха три държави, за да влязат нали, в този технически критерий. Най-вероятно, това е въпрос на политическо решение. То не е стриктна формула, която, нали, ако си много далече, разбира се, нали, няма да стане, но ако си сравнително близо, е въпрос на политическо решение. Тези политически решения трябва да ги избута сериозен кабинет. Но по-голямото притеснение в конвергентния доклад, те ще гледат назад към 22-та, но ще гледат и напред към 23-та, кое е планирано. И ако ние нямаме редовен бюджет, нямаме бюджетно салдо, нямаме дефицит. Въпросът какъв ще бъде дефицита 23-та година, ми неясен. Нали, вече почва да става много по-трудно. Да не кажа почти невъзможно. Да не говорим, че Здравко говореше за спредове по дълг и така нататък. Ами ако ти излезеш една седмица преди да си на международните пазари с доклад, че до година всичко ще се срине. И кажеш, аз няма да имам и бюджет до година. На какви лихви очакваш да ти дадат дълга? И тук сме професионалисти в залата, нека си говорим. Нали, това е една фирма, идва при банката, казваме, ние нямаме бизнес план за до година, обаче очакваме да сме на огромна загуба. Дайте ни дълг. И това го правите една седмица при да мине кредитния комитет. И ще ви дадат дълг, защото нямате много дълг, нали, натрупан по баланса. Знаят, че ще го върнете, ама ако могат да ви извият ръцете и да ви вдигнат лихвите, ще го направят, защото вие сами сте си го направили. Така че този процес трябва да се управлява много внимателно, защото той, нали, да не стане така, че заради някакви вътрешно-политически игрички всъщност да нанасяме щети на фиска на държавата. И същото нещо и в момента. В момента Министерството на финансите предлага този удължителен закон. Като скритата мисъл за този удължителен закон е, че няма да се правят допълнително разходи и това ще доведе до финансова стабилност и така нататък и така нататък. Сега, да приемем,
че да махнем на страна това, че няма бюджет, няма да има салдо и така нататък, нали, че това ще създаде проблеми и за финансирането на държавата, и за влизането в еврозоната. Само да приемем, че този ефект, който те целят, няма да бъде постигнат. Защото и БСП, и ДПС заявиха, че между първо и второ четене на този удължителен закон, те ще си вкарат цялата социална програма през задния вход. И това, което ще се случи, е следното. Ще се вкарат едни мерки, които, тъй като няма бюджет истински, те няма да има нужда да бъдат остойностени. Няма да има нужда да се каже с какви приходи те ще бъдат покрити. Когато имаш истински закон за бюджета, тъй като аз мисля, че съм единственият финансов министър, който два пъти е вкарвал бюджет, без да има мнозинство в парламента. Начина да се удържи това мнозинство, основният инструмент е, че парламента няма право да променя заложения от правителство бюджетен дефицит. И т.е. когато се предлагат разходи, трябва да се предложат насрещни приходи, за да остане дефицита. И това държи този процес в някакви определени рамки и граници. Нали, колкото и да си надпишеш приходите, в един момент то става, нали, смешно и нереалистично. Ако вкараш удължителен закон, където този инструмент не съществува, всеки ще си напише разходи, никой няма да мисли за приходи и за бюджетно салдо, защото то не се изисква от този удължителен закон. И по-лошото е, че изведнъж Министерство на финансите се окаже с приети мерки в този удължителен закон, които то трябва да изпълнява, без да знае какъв ще му е дефицита, без да знае тия мерки колко струват и без да има касов план за тяхното посрещане. И аз това се опитах да го комуникирам и към Министерство на финансите, че това всъщност е истинския риск. Защото ако ние вярваме, че се развихри популизъм в парламента, по-добре това се развихри при едни правила, където Министерството има инструмент да държи дефицита. А ако той се развихри през този закон, аз лично не мога да ви кажа какво ще излезе накрая. Колкото и да се опитват хората да са благоразумни, самата структура на предложенията не предполага ти да кажеш разход, приход или разход за сметка на друг разход, салдото остава същото. Ти може да си вкараш предложение, дигаме пенсиите с 20% през Кодекса за социално осигуряване. Край! Това предложение се гласува. Ма колко струва, колко не струва, няма даже изискване да го устойностиш. Мислите ли, че въобще в този парламент нещо може да бъде направено, дори и нещо лошо? Ами, аз мисля, че неща се правят в това число и лоши неща. Не, аз мисля, че неща се правят в това число и лоши неща. Първата задача на парламента е да промени изборния кодекс. Което е безумно, нали? Аз това казах, ние два пъти се явявахме с ЦИК, в който нямаме представител. И по изборен кодекс, който ние въобще не сме разглеждали на избори. И за тези 8 месеца, когато управлявахме, изборния кодекс въобще не беше тема. Веднъж се опитаха да го вкарат колегите от БСП и беше отхвърлено, въобще не влезе в дневния ред. Приеха се няколко решения, част от които може би са добри, част от които са малко съмнителни. Вървят някакви опити да се приемат част от законите по ПВЛО, но всъщност голямата част от законите, които са необходими, за да се отключи второто плащане, още не са подготвени. Министерство на енергетиката не е вкарало един законопроект по пакета енергийния, който има два основни пакета от закони по ПВЛО. Единият е антикорупцията, другият е енергетиката. Антикорупцията е вкарана, но не се процедира в парламента, защото е неудобна на мнозинството. А енергетиката не е подготвена и не е вкарана в парламента. Така че плащане по ПВЛО второ, може би до година, втората половина на годината. В добрия случай. Но това, което според мен този парламент може да направи, което да помогне за еврозоната наистина, е да приеме нормален бюджет за 2023 година. Даже и да не е този, който се иска на най-консервативно настроените хора, пак ще бъде по-добре, отколкото този удължителен закон, който в момент се гледа, който ни остава без бюджет, с възможност наистина да се развихри популизма, защото ти даже не трябва да дадеш сметка колко ще харчиш, и с поставяне на страната в, бих казал, много трудна ситуация да рефинансира падежа, който идва март месец,
и така нататък. Единственото хубаво е, че в момента фискално имаме страшно много пари. Фискалният резерв е на 13 милиарда, мисля, че, нали? Така че няма да изпаднем в ликвидна дупка, независимо какви глупости се натворят. Но изключая това, всичко друго на мен ми се струва, че и служебният кабинет, не внасяйки истински бюджет, и парламента, не отнасяйки се сериозно към тази задача, всъщност казват, еврозона 1 януари 2024 няма да има. Ще включа отново в разговора господин Горанов, защото имаше нещо в това, което казахте, на което и той обърна внимание. Става дума за емисията, дълговата емисия, последната. И има много съмнение, че това, което тя, постигнатите лихвени нива, бяха въпрос не толкова на някаква некомпетентност, колкото едва ли не на саботаж. Дали това е така, е отделна тема, защото нивата на лихвените нива по дълга са част от критериите за влизане в еврозоната. Дали това е така, естествено, е много трудно да се докаже, по-вероятно е спекулация. Въпросът е, че очевидно има пасивна и скрита съпротива срещу влизане в еврозоната. Каквато, според мен, имаше и преди, по времето, когато влязохме, по времето, месеците преди да влезем в Банковия съюз, тя според мен беше изключително силна. И тогава господин Горанов беше финансов министър и тя беше преодоляна. Въпрос е какво може да се направи в момента и дали тя има по-голяма сила заради политическия хаос. Добрите сигнали след решението на Народното събрание, които виждам, е осъзната консолидация, поне от тези, които в момента взимат решения. И не случайно цитирах разговора от вчера на президента Радев с вице-президента Домбровски. Предполагам, че подобни разговори ще се водят и на ниво Европейски съвет, когато Радев участва в него. Аз продължавам да считам, че сегашният парламент приеме тези закони, които е необходимо да бъдат приети, законопроекта за еврото, закона за БНБ, който вече е на обществено обсъждане и премахва едно претендирано от Европейската комисия несъвършенство на закона за БНБ, свързан с защитата на членовете на управителния съвет на БНБ. Мисля, че това ще е достатъчно голяма задача. Сигурен съм, че данъчните ще се справят с касовите апарати. Правили са го и преди. Посочването и в евро, и в лева няма да е технически непреодолимо процес. Сигурен съм, че банките предизвикателства са малко повече. Но общо взето това ще им се върне, как да кажа. Това усилие и този ресурс, който ще се наложи да вложат в момента, съм сигурен, че ще им се върне и то много, много бързо. Така че вярвам, че и те са подкрепящи процеса. Искам и се да вярвам, че независимо дали е служебно или редовно правителство, във втората половина на 2023-та ние ще имаме вече вероятно редовно правителство, което няма да има нужда от много техническа работа. Тя основно се съсредоточена вече на етап търговски банки, Централна банка, свързана с касовата дейност, физическото евро, нали, да не навлизам в технически детайли, защото те в случая не са важни. Политическият процес приключва с приемането на няколко закона, които са до голяма степен готови. Ако се сформира преди това редовно правителство, за което аз се съмнявам, няма пречка да се направи и нов бюджет. И тук, без да политиканстваме, ще върна малко назад упрека си към господин Василев за периода на актуализация, в която липсваше 3-годишна бюджетна прогноза. Защо е липсвала? Всеки може да има свой отговор. Това, което може да се говори по отношение на дълга, също има тема за коментар, защото когато още 2021 година се актуализираха пенсиите и се даде посока, че ще има сериозно увеличение на текущите разходи в бюджета, които са неотменими като ангажимент, може да се направи по-прецизен касов план и да се финансира правителството по-плавно и по-структурирано, а не в последния момент след войната в Украина и всички последици от изменената лихвена конюнктура и инфлационна конюнктура в Европа и света, но това е миналото. Говорим днес за 1 януари 2024 и еврото. Аз виждам мнозинство в българския парламент, което ще подкрепи всички изменения в законодателството, които са необходими. Смятам дори, че ако се стигне до предсрочни избори, дори средата на януари,
която е аритметичният тайминг за работа на този парламент, ще е достатъчна, за да се постигнат тези законодателни решения. Там нататък остава действително много техническа работа в търговските банки, в Българската народна банка, но аз съм уверен, че тя не е спирала. Сега и благодарение на форуми като днешни, отново благодаря на Икономедия за организацията, мисля, че напредваме ден след ден в ускоряването на този процес. И съм оптимист. Господин Пеканов, вие виждате, усещате ли някаква съпротива в момента вътрешна, извън явно заявеното от партии като Възраждане? Усещате ли съпротива, която хора, които се противопоставят на това, което е заявено като приоритет? Смятам, че темата за анализа и темата за преосмислянето действително доведе до гласност на някои, може би, експерти или други, които смятат, че този процес не трябва да се случва сега. Има такива със сигурност. Все пак институциите са пълни с експерти, с всякакви различни мнения. Това е тяхно право. Но вече има решение, което е ясно и легитимира процеса да продължи с възможно най-бърза скорост. Тук искам да няколко думи да кажа, защото аз по-скоро подкрепям колегите от Министерството на финансите, защо казва се, който господин Василев спомена. Това, което чух, докато бях на годишните срещи на МВФ през октомври, господин Василев също е бил преди, беше ясния сигнал, колкото и да не ми харесва на мен като човек, който смятам, че фискалната политика трябва да се използва по-активно и трябва да се използва и както направи миналия редовен кабинет за подпомагане на доходите, за по-ясна доходна политика, за повишаване на стандарта в България. Въпреки това, обаче, трябва да сме честни, че ясното послание, което чуваме от други страни, от международните институции, трябва да се намалят харчовете. Време е на, пак казвам, на мен не ми е приятно да го кажа, тъй като дълги години съм защитавал обратната теза, когато преди 10 години бяха използвани политики на фискална консолидация. Те тогава не бяха правилни, защото бяхме във времена на висока безработица, на невъзстановена икономика, на все още възможност икономиката да реализира по-висока икономическа активност на период, в който беше под икономическия си потенциал. Сега доминиращите изследвания, изчисления, които имаме, не показват такова нещо в повечето европейски страни. В общи линии, макар че голямата част от инфлацията идва от прекъснатите връзки за доставки, от енергийния сектор, част от инфлацията идва и от фискалните и парични стимули. Затова и навлизаме в етап на оттегляне на тези парични и фискални стимули и това е напълно правилната антициклична кейнсианска политика. В период на силни шокове и отчасти прегряване на някои икономики, ти искаш да изтеглиш фискалните стимули. Можем ли ние, като служебен кабинет, да разчитаме, че при внасянето на един бюджет той няма да бъде разтеглен още повече, а дори и в момента е отчасти разтеглен? Трудно е да си го представим, защо съдя така. Ами нека да дадем един пример с решенията за енергийните компенсации. Чисто като експерт го казвам, винаги съм казвал, че те трябва да са таргетирани, те трябва да са насочени само към някои сектори и освен това, може би не трябва да са с интензитет 100%, защото по този начин ти изземаш напълно стимулите да се правят инвестиции, да се правят спестявания. Също, ако си спомняте как протече тази дискусия, редовният кабинет и енергийното министерство, ако си спомням правилно, беше направило предложение именно такова предложение. Те да не са напълно на 100% на интензитет. След което парламента в общи линии оверрайдна това решение и реши, че трябва да са на 100%. Ето пример как това е нормална политикономия. Политическите партии, разбира се, се съсредоточават върху по-краткосрочните цели, които са свързани с компенсация, обезщетения за бизнеса и домакинствата, както и всякакви така предстоящи дискусии по отношение как да се помогне на обществото. Съответно, това е огромен риск, който ние сме рамкирали като такъв, който би заплашил отчасти това да се приеме един устойчив бюджет за следващата година. Аз лично не смятам, че удължаването на бюджета може да бъде пречка за влизането в еврозоната. Не съм получил такива сигнали до момента. С удължаването на бюджета вие го увеличавате този риск. Това предстои да се види. Ама със сигурност има вече заявки и от БСП, и от ДПС, че те ще вкарат всичките техни социални мерки в удължителния закон. Само, че без вие да сте задали предварително какво да бъде салдото. Тоест, дали е удължителен закон или бюджет, популизма ще влезе
В единия случай обаче влезе структурирано и по начин, по който вие може да управлявате, а в другия случай ще влезе неструктурирано по начин, който не може да управлявате. Така че удължителният закон по никакъв начин няма да ограничи парламента да приеме каквото си иска. Аз мисля, че кутията на Пандора да се отвори отдавна, не преди 10 години, преди 2. И сега да си мислим, че техническото представяне с думи или с числа ще промени популизма в парламента е наивно. Затова, когато излезете на трибуната и кажете от парламентарната трибуна, не важна е технологията, е важен на разума, тогава може пък другите да ви последват. Защото когато кажете важна е технологията, пък да става каквото ще, това не е разумната позиция. Тоест, ама едната технология дава предвидимост и отговорност, като правиш предложение. Никаква предвидимост не дава. Бюджет ще има, докато има данъкоплатци. Каква предвидимост ви дава, ако предвидите 7% дефицит, примерно? Предвиждате 7% дефицит. Така. Или каква предвидимост ви дава, ако напишете някъде върху един закон, че финансовия министър е крокодил? Ми той няма да стане крокодил. Тоест, законът за държавния бюджет е много специален закон, затова и Конституционният съд казва, че той не е закон. Той е един план. В разходната си част мераци за харчене, в приходната част прогноза дали нещо ще дойде. В този смисъл, връщането на здравия разум в парламента е роля на всеки един народен представител, всяка една партия. Бъдете сигурни, че в момента сме в ситуация, в която всеки залог ще бъде отроен. Всеки залог ще бъде отроен и се играе като на черен Петър, да видим кой ще остане накрая черния Петър. Аз затова говорих при първото си изказване, че няма измислен политически борд, но тук ако упрека е към БСП и ДПС, дайте тогава да станем ГЕРБ и ПП, да застанем от парламентарна трибуна и да кажем, господа, нямаме повече пространство за това нещо, а не както вашите анализи казват, имаме. Тоя спор няма се реши... Той е експертен. Имаме или нямаме, е въпрос на експертен спор. Колко ще бъде БВП-то тази година, колко ще бъде БВП-то до година. Но това, което ние предложихме, и вчера беше отхвърлено от ГЕРБ, примерно, е да се направи декларация, която се казва да се внесе бюджетен план, бюджет, с 3% дефицит, касов. Това е политически... Така, ама не е политически. Не е нужно. Политическо е. Не. Вие не може да накарате Министерския съвет да прояви законодателна инициатива. Слава Богу, Конституцията се е мислили умни хора и са запазили тази територия. Ами, ние да само да кажа, го направихме по решение на ПВУ законите, да се внесат 22 закона Министерски съвет, го задължихме даже. Не е с декларация. Само да ви кажа, че не е задължително да сте съгласни. Може да имате различни мнения. Но другото, което искам да кажа, е, че аз съм го управлявал този процес без мнозинство на политическо надцакване два пъти. И мога да ви кажа, че този процес, без да имате заложен истински бюджет с бюджетен дефицит, с който да трябва да се съобразяват различните партии, поне според мен няма как да се управлява. Единственият начин да се управлява е да има закон за бюджета с заложен бюджетен дефицит. Това е основният инструмент, през който този процес може да се управлява и някакъв разум да се случи. Ама новия финансов министър... Ще имате мандат от президента скоро и ще може да реализирате тази цел. Така е. Пожелавам ви успех. Аз, понеже времето приключва на нашия панел, страшно много ви благодаря за участието и споделените мисли. Мисля, че видяхме както картина на до някъде на политическата ситуация в момента, така и някаква прогноза за това доколко е реалистично да се влезе в еврозоната 2024 година. 2-1 са гласовете, ако правилно се ориентирам от нашия скромен панел. Ако господин Василев поеме ангажимент да се гласуват, естествено, не без критично, но всички законопроекти свързани с еврото, със сигурност ще се гласуват. Аз мисля, че имаме реален шанс. Със сигурност ще се гласуват. Благодаря ви, господа.